Казвам се Георги Събев, работя на позиция контролер по затоварване и координатор на наземно обслужване на отдел РАОК на летище Бургас. Това ми е първа година тук, като съм сезонно. Това, което правя, то си е в името да координирам наземното обслужване на самолетите, като се стремя те да кацнат, да бъдат посрещнати правилно и да бъдат изпратени на време. Това, което най-много ми харесва на позицията е динамичността, това, че има пряка комуникация с екипажите. Като човек, който се интересува от сферата, за мен това е идеално, като с цел развитие за в бъдеще.